Тежко става положението в футболния клуб Дунав. Към момента са изплатени заплатите на футболистите за ноември и се търсят средства за декемврийските. Това коментира Огнян Цветанов, изпълнителният директор на клуба. Очаква се до средата на януари да постъпят пари от телевизионни права, но няма яснота как ще продължи развитието си Дунав през следващия полусезон. В момента пари няма. Не се вижда светлина в края на тунела. Положението наистина е много тежко. С големи усилия успяхме да намерим пари за тези последни заплати, да може футболистите да получат пари преди празниците. Продължаваме да търсим средства. Много е трудно. Нямаме никаква помощ. И не знам как ще продължи отбора следващия полусезон. Нека да заповядат всички потенциални инвеститори и желатели да придобият собствеността върху футболен клуб Дунав Русе. И това ще се случи безвъзмездно и съвсем доброволно. Към момента все още имаме уговорка за лагер и самолетни билети, резервации, всичко. Просто търсим пари да заплатим за всичките тези услуги.